Здравейте, потребители на YouTube, VBOX, аз съм KillerBG и това е следващия епизод на Killer Survival, Kill Survival. Абе, аз написах на клиповете Killer Survival, но по-добре Kill Survival. Убийца Survival. Не. Абе, ще ти измисля нещо. Мога аз тук мислих, че има търпо. Искам да си направя отделни честове за всичко. Така, значи искам едно килимче. Червено. Тъй. Трябва ми, значи едното килимче ще бъде тук, другото килимче. Защото ми трябват различни килимчета, ми трябват много честове за... Защото искам в един чест... Значи тук ще бъдат кабостроми други глупости, а другото ще бъдат само дървени материали. Защото дървени материали са по-важни. Ми това са общо взето всичките дървени материали. Материали, омага. Това са общо взето всичките материали. Абе! Знаете за кого говоря. Всичките материали. Да. Всичките материали. Няма да ходя в мината. Богат съм. Твърде богат. Ще ми трябва малко дърво. И в този епизод, тук ще махам дървета за... Абе, ще... Ще правя по-готин света. За което ми трябва доста дърт. Ще го направя готин. Няма и така тук да има дървета. Ето. Вижте така как. Той. Той така. Да е наяко, не е някакво смуто. Зубърско. Така, и тия дървета. Нещо много яко ми хрумна, ама... Не знам аз колко представям колко яко стане направо. Ако вижте го вижда сега като го направя. Така, значи... Казваме, че го представям, много яко стане, ма. Не знам точно дали ще стане точно също. Мен че си го представям какво го направя. Колко як ще бъде света, колко як. Направо. Така, тук ще го направя така. Така. Тук ми хрумна една идея за това басейнче. Ще го направя така. Да прилича нещо като обикновено джакузи. Преди да снимам, значи много мислих, ги измислих всичко и тук как да бъде. Да разкарам тия дървета, нямам всичките. И дори помислих за басейнче, как да го направя, пак ми е на ума, ама няма да... Не, аре, и то ще бъде така удърт. Така, и това ми е една идеята, така. Се влиза. Така и... Така, като някакво седно, като вали дъжд, тук да се крия. Тъй. И тъй. Ето. Виж колко яко направо, ама... Не точно... Така. Тук влизам, тук ще има някаква малка стаичка. Но як се го представам. Направо. Ама... Едва ли ще направя всичко това. И то на survival. Ще успея да с много оцеляване. С много... С много такова... С много време иска. Много време трябва да оцелявам тук, за да се набавя точно толкова материали. Да развит ворлда. Значи тук две и тук две ще сложим. Но е яко ми хрумна. Направо, много искам да ви го нарисувам направо, да видите колко е яко. Така, тук е да сложим торч. Много яко съм го... Много яко... Измисля... Много яко така се го представям направо. Ето така, някакво... Жестоко място. Книжката... Тайна базичка. Ма... Басейнче. Ето така. Ето така се влиза. Така, така. Така влизат. Направо, много яко се го представям. Отивам да взема дърт, ако не ми стигна, че в мината да обирам.
Ето тук пак трябва да го... Абе, искам целия уръл да го направя яко. Аги, ако ви хареса как... Ако ви хареса как съм го направил уръл-да... Дори ги да не ви хареса... Абе, просто ви казвам как ви хареса уръл-да... Как, съм, как ще е направено така да си го представям... Ще се абонирате! Така, да ви казвам и сега даже ви казвам да се абонирате. Плиз, като дадете едно лайкче на клипа. И няма само да гледате клиповете. Каре, моля ви, абонирайте се, за да снимам повече клипове. Защото... Абонирайте се за мене, дори заглавието ще се казва... Да, измислях как. Няма да за това, което си мислите, ма... Ей, ще го измисля заглавието. Доста яко. Той. Значи, но яко е така съм го измислил. Дори за мината. Бе, измислил съм дори и мината как да го направя да е яко. Да изглежда и той. Опа. Той. Така. Уху. Така надолу, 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 надолу. Сега тук пак много яко съм го... И така пак съм го измислил да ме е нещо... Не учи, така, каблстон. А ти да от стон. Но яко съм го измислил. Така. И тук. Така съм го измислил. Така, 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 така. Е, така, така се мина. Е, тук това трябва да го запълня. Не от тебе. Това ще стане ти. Отивам догоре и за каблстон даже. Не, е, китка ще събра малко каблстон. Но яко стана. Но яко се го представям направо. Стане невероятен ворлд. Невероятен. Право. Не знаете как се го мисля, нали? Но яко изглежда. Така в ума ми. Оп, оп. Като го запълня, викам, за да не идват монстри. Ще са милиони пъти гадни. Много гадни направо. Не си представят колко са гадни. За мене. То се е ясно, че други хора ги мразят тия монстри. За това басенче не съм помислил, ама... Ще, сега ще помисля. Мисля тук да има... Къде бъде от фолдове? Няколко фолда да има. На всичките да бъде така. За да се качва. За да се качвам. Така да бъде. Яко е. Много яки неща са ми в главата, ма не мога точно да ги направя в такива, особено... мога, ма. Трябва много, много време в мината. Признавам се и всичко да е в диаманти, целия уръл направо. Това е невъзможно. То си е ясно, че е невъзможно. Дори на греч, това не може да се направи за секунде. Амо ли на survival? Не. Ето ще е така. Ето е.
Охо, пшеницата е готова. В миналия епизод с Пешо котката, той в края, към края на епизода се чуваше, но това е защото не си беше увеличил микрофона, но обещавам, че когато говоря с някой друг, ще бъде увеличен. Скак до колеса на тенича, той си увеличава микрофона. Ето, видяхте го, тъй, че не е от мен проблема, а от тях, защото те не си увеличават микрофона. Това е въдарарво. Ихе! Това да е! Искате да го махам на survival. Гледайте, гледайте работата. А ако някой иска да го махам на survival, аз му отговоря с гледайте работата. Това дърво според вас на survival едва ли сам махне. Аз това го махам на creative. Пък на survival, викате. Крайка напиши коментар на... за това. Право ще му... Кратунката. Малка. Не, това знам как се прави с нотинти. Вес една ножица взимам, една ножица. С ножицата е по-бързо дори като е на креатив. Значи качвам така и чупа на survival. Освен така, да направим това, колко е бързо. Сме така да направим. То друг начин няма. И после ще метна всички листа. Освен ябълки, защото те са си паднали. От дървото, като съм махнал всички дървета. Също не ми доста време, но... Добре, ще говорим. Абонирайте се за мен, дайте едно лайкче на клипа, коментирайте, оценявайте. Малайте се, тъпи дървета. Готово. Аз сега ги останам да се махат. Нека това да ги махна. Така? Нищо не се е случило все едно. И тази се е направил нови инструменти. Трябва ми само една айрон лопата и една айрон кирка. Нищо друго. Айрон не ми трябва. Така, така да стане всичко чисто. И вие вече си много знаете какво си представяме. Ето като всичко да е чисто, гладко. И една къща, огромна. Това се призна. Така и това си... мисля. Това поне не е мутирало, като някакво онова. Я мутирало ли? Фак. Да махна, че е мутирали дървета и защо цялата Майнкрафт да я махнат, че манелват.
Как не съм го видял? Като го запълня да е гладкото, искаш ще правя много къщи. Не само и къщи ми, ферми, паталка, мада. Много неща ще правя. Тъй, че трябва да е гладко. И тия дървета ще ги махна. Аз имам ферма и за дървета. Тъй, че... Махам ги. И много брадва. За меч още не е времето. Така той, тук ще махне. Така. Ох, това дърва, тук как съм го заградил. Саплингите много ми трябва за, нали, правя фермата за дървета. Право тук се напълних с дърво. Каре, без садим с другия път. Без да разчиствам, без това и да имам. Той и той. О, така като замък. Той. Не, той. Направи той, да. Яко стана. Невероятно. И много ябълки ми падат. Ай, разчистих много дърве, да виждат колко гладко стана уролда. И колко як. Вече хванахте какво си имна идея, нали? Напишете да в коментара. Ако сте хванали. А не, ако не сте хванали. Аз в момента не събирам дърво ми. Ако махам го дървото, май без това да имам. Тъй, че... Леле, колко яко стане. Той клип стана доста дълъг. Много дълъг, аз не знам как ще го качвам. Ще да чакам до утре. Даже и... Даже и повече, един ден и половина. Ако е доста дълъг. Аз няма сега да го качвам. Старо да чакам да скачи стария видеоклип, защото два клипа едно време, но... Много... Няма да се получи. Та да питам. Като напишете ми в коментарите дали може да се качва по два клипа наведнъж. Защото аз не знам. Защото минали път се пробвах да кача два клипа наведнъж. Някой го чах в края на обработването. Обработено не неуспешно. Тъй, че не знам. Да не лежате, защото е бил много дълъг или... Защото съм качвал много видеоклипове заедно. Без всеки случай... Ще чакам това да скачи. А когато се кача и това, което в момента го снимам, ми напишете в коментара за този клип. Леле, виж колко гладко стана. Колко яко. Това ми е една идеята беше. Ето, така една къща, ферми, но яко се го представя. И даже още го представя, мама. Да се го представя. Да се го представям. Така обрах фермата, може да си направя малко хляб. Fuck man. А бяха накосан да поръснат.
Мяко стана рода. Мисля това да за този епизод. За този епизод. Добро да запълна тази дупка. Защото нали яко род. Искам да стане тъйче. Ще махна и това дърво, за да се махна тия листа, защото ме нервят. Оха, тук. И още едно. Тук. Не. Но тук. И това дърво също да го махна. Ще стане много яко. Аз ще му ферма за дървето, тъй че не е нужно дърво. Да ходя навътре да събирам. Ето вижда колко яко стана. Нали? Знаех си, че урода ще стане яко. Знаех си, че урода ще стане яко. Ето какво е тако. Представя, виж колко е гладко тук, без цялото дървето, сега виж колко е гладко. Ето тук представят се една къща, ферми, дини, дървета, моркови. Право. А даже следващия епизод ще те разширявам още, ето. Няма да стигне. А може следващия епизод, ако е твърде малък, да разширя каповината част, да разширя дълго, къде да разширя към място още. Города. И другата част да направя къщите. Ми, така тъй, че мисля това да е за този епизод. Мале колко много дърво, ако го обработя, да не знам какво стане. И мисля това да е за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мене. Коментирайте. Оценявайте видеоклиповете. Харесвайте видеоклиповете. Давайте идеи и ми напишете дали сте схванали идеята за да или не. Ако да, сте схванали. Ако не, не сте схванали. И това беше този епизод. От мене, аз бях GeorgBG. И... Айде, чао.